Дневният грим е лек, естествен и ненатрапчив. Целта му е да подчертае естествената красота на лицето, като изравни тена и прикрие дребни несъвършенства. Използват се нежни и неутрални цветове, лека основа, дискретно подчертаване на очите и устните. Сватбеният грим съчетава нежност, изисканост и дълготрайност. Визията е съобразена с индивидуалните черти на булката, като подчертава излъчването й и запазва свежия вид през целия празничен ден. Вечерният грим е по-наситен, стилен и впечатляващ. Той подчертава чертите на лицето с по-изразителни акценти, като създава елегантна визия, подходяща за всеки специален повод. Но когато прикриваш следи от домашно насилие, не ти трябва по-добър грим. Трябва ти защита. Домашното насилие не е личен проблем. То е престъпление. Потърси помощ.